Сега сме във влака от Екатеринбург до Иркутск, който трябва да е най-дългото време на влака, около 50 и няколко часа. За сега останахме за малко сами, не е ясно в Новосибирск дали няма да се качат още хора. Вчера като се качихме във влака беше малко топличко и май почти не успяхме да спим, защото проводницата беше забравила да спре парното, вънка просто беше явно като се движим на изток, се е позатоплило малко, от друга страна на Урал, като сме на планица, се е позатоплило и то вънка е топло и проводницата е забравила да спре парното и обзето вечерта беше такова малко горещо. Ние имаме две горни купета този път, две горни легла в нашото купе. А това купе, принципно се води по-скъпото купе. Почти първа класа. Още да, първа класа трябва да е. Тук, защото няма първа класа в този вагон. Да. И ние се очудихме, защото като дойдохме, видяхме колко по-различно е, отколкото това, което бяхме от Москва до Екатеринбург. И викам, това няма да е такова, сигурно. Ще има по-хубави купета и се ходим да се разходим из влака. И видяхме плацкарта там и другите вагони и разбрахме, че нашия вагон е най-хубавия наистина, защото имаме килим. Като цяло е по-чисто във вагона, чистят го по няколко пъти на ден. Единственото лошо, което е просто, че е много топло, а пък и вънка е слънчево, хубаво е времето много. И вънка сигурно е 20 градуса, пък вътре е малко по-топличко във влака. Иначе такова. Сега в този влак има вече чужденци. В другото купе има, мисля, че едни германци, които са по-малички, сигурно около 20 няколко годишни. Има по-възрастни французи в по-другото купе. В купето до нас има американци. В купето след тях има цялото купе, са го запазили германска двойка на средна възраст, просто са го запазили цялото. А пък аз тук да превеждам тук за всички, защото жената, защото има включено едно ядене в билетите ми. И жената, която ходи да пита кой какво иска за ядене, не говори никакъв английски, тук с чужденците малко по-трудно е. И заради това такова. Аз ходя да превеждам от сега. Тя първия път ти помогнах, тя след това ви каза, ако може тук още едни хора да преведеш и на тях, и от английски на руски превеждам горе-долу, колкото успявам. И знаем кой какво ще еде, кога ще еде. И къде ще такова, дали в купето или не в купето. Да. И така, иначе тук във влака имаме още тази нощ, утре ще спим. И в други ден сме вече такова на езерото Байкал в Иркутск. Не остана. Имаме време поне много. 40 часа. 40 часа. Да не от влака. Най-накрая. На Иркутск. Дълго очакваното откритие. Да. Добре, ще ги изчакаме ли някой днес? Много ще ги изчакаме, да. Наистина запознахме се с различни групички. Сега сигурно ще изчакаме да завървим всички заедно. Защото имаме
С сините момченца и момиченца от Германия сме заедно. Те ги да ги вземат. Кои? Да. Да. Добре, значи Ето, тръгваме. правим отделно. Да. Това не е стаята в Белка хостел. Стаята е супер. Мириш на дърво навсякъде. И това ни е гледката от стаята. То си цяла къща. То направо си е къща тук, да? Такова малък палат. Малък, да, защото такова нямаше места, пък и не искахме private room. Private room само за нас За само за нас двамата, т.е. да че да прави отделна къща, има две легла, века, правите си каквото си искате. И баня има. И баня има, всъщност туалетна. Само туалетна. Туалетна, да, тук има и руска баня, навсякъде всичко е дървено и мириш хубаво на дърво. Тук си имаме камина. Да. Ако стане студено. Той може би има и минус, аз приемам, че вечерта няма стане чак толкова студено, че да трябва да се пали нещо. Да. Иначе има руска баня тук, дето ние сигурно ще я запазим за до вечера, за 9 часа. Да. Май той ще е най-добре, вместо да ходим да се къпим по душовите на руската баня. Супер. Супер, Да. иначе такова. Много красиво тук. Тук няма обхват, няма интернет. Да, откъснати от света. Откъснати от Малко света. почивка. Да. Днес и утре времето ще е хубаво и след това вече захладнява. Ще не мислим да ходим към острова, обаче като знаем, че до острова е 7 часа път с маршрутка. Направо тук го Да. обмислим дали въобще да ходим до острова Два или просто дена да се оставим да прекараме. починем тук. Да. Защото ние само един ден ще имаме тук пълен. Само утре, да. Само утре. Пък още се клатим днеска от влака. Да. Сега докато се възстановим. Красота. Сега отиваме на такова трек до Больши Коти. Let's go, guys! We have to go to the big boat and onto the little Through the big boat Okay. to the ship. Let's go. Okay. We're the first to die in case. Sure. So now we're trying to fit 11 people on the boat for 6. You want to do like a video or something? Yeah, this like one is the video. Yeah, I'm doing a short video. It's a vlog that we are trying Yeah, you got it. to do. And 4 of us are hiding here in the boat. Тук преди селото, аз мисля, че се казва големите котета. Обаче след се казва големите котове, което на руски означава жилище, където държали затворниците. И тук всъщност преди са копаяли злато и затворниците ги държали в тези жилища. И сега тръгваме от тук на хайк обратно в Листвянка.
сега вървим надолу по Great Baikal Trail. По голямата пътека около езерото Байкал. И сега отиваме към Блестянка. След половин ден ходене, 6 часа, слънцето залязва. И сега вече сме на последното надолнище, защото сега имаше много нагорнища. Сега заслужено надолнище до селото. Той голям зор видяхме на последните нагорнища. Разделихме се цялата група да тръгнахме сутринта. Се разделихме на 3 групи. Канадците, момчето и момичето, братя и сестра, тръгнаха първи. След това 3 германите и 1 французин. И тук сме последната група, която сме 2 българи, 2 германци и 1 испанец. Ето ги германците отзади. Испанеца е напред. Името пред мен. Стъка. Тук навсяка е красиво, есенно, нападали листата. Супер е. Навсякъде в парка имаше направени скамейки за сядане от дървета. Такива от цялата по-разрязана наполовина. Имаше огнища, места за къмпингуване. Навсякъде красиви места, където я се вижда езерото, я има сенчета. Да.